Оставете на страна калориите. Забравете изкуствените отцветители. Ето нещо ново и свежо. Ягода и глава. Това е най-новата звездна двойка. Те се запознават на партито по случай рождения ден на екзотичния глава. От тогава те са навсякъде заедно. На плажа, на планина или на някои от многобройните звездни партита. И изглежда са доста влюбени. По всичко личи, че тази звездна двойка ще бъде сензацията на годината. Това е Девин Фреш. Изворна вода с лек плодов вкус. Една сладка история без отцветители.